Здравейте, аз съм Вероника от Human Design Journey, пътешествие с Human Design. Много ми е приятно днес на гости при мен да е Теодора. Здравей, Теодора! Здравей, Вероника! Радвам се, че сме заедно и благодаря за поканата. Както ти казах и като те поканих, е много интересно според мен, а и това, което чувам като обратна връзка на моите зрители, е да видят хората отвъд картите и числата, просто кои са те. И аз реших да те поканя, защото за мен ти си много естествен човек, много автентичен. И въпреки че аз не знаех картата ти, и сега останах приятно изненадана, че съм попаднала на манифестор, ми се щеше хората да видят просто как живее един манифестор в твоя случай. Ти доста отдавна си имала анализ в Human Design. Кое е първото нещо, което ти направи впечатление по време на анализа? Ами аз имах анализ преди повече от 10 години и не си спомням в детайли точно какво тогава са ми казали, но после в годините много други неща мои приятелки са ми споделяли във връзка с моята карта. Основното, което според мен, първото нещо, което научих от дизайна, е това, че аз съм такава каквато съм и това, че съм по-различна по някакъв път от други мои приятелки, си е окей. И всички сме различни и Human Design всъщност ме научи да се приемам такава каквато съм и да не искам да променям нещо в себе си, а просто да разбера, че това е моята натура, моя характер и аз съм такава и това е окей. Okay. А каква си ти? Аз съм манифестор. Не, като човек, кое е това, което те накара да приемаш в себе си? Ами, примерно, че когато реша нещо и веднага действам и бързо правя. Нямам нужда от време да чакам, да обмислям, да минават някакви емоции, да взимам решение. Аз просто бързо действам. И тъй като забелязвам, че не при всички хора е така и понякога си мислех, че не е правилно, че не трябва да избързвам, да изчаквам. Но всъщност разбрах, че моя авторитет е далака, което означава, че интуицията ми е много силна и когато се свържа с нея и я следвам, това е правилният път за мен и това са правилните решения. И това ми даде едно вътрешно спокойство да знам, че и да съм убедена и да вярвам на интуицията си и да знам, че това е правилният път за мен и че взимам правилните решения чрез интуицията си. Друго нещо е това, че аз много обичам да опитвам нови неща и постоянно опитвам всякакви нови неща. От най-дребните, примерно сега правих мартеници за първ път в живота си, много последно време почвах да готвя, правила съм преди домашна козметика, свещи съм правила, като започна пандемията хора си разучавах сама в къщи. Просто постоянно искам да пробвам нови и нови неща. Това също разбрах, че от профила ми 3-5, проба-грешка, опитвам различни неща, за да видя кое е моето и кое не. Просто хвърлям се в новите неща, без да се замисля. Като чуя за нещо ново и веднага искам да го опитам. И след това разбирам дали е за мен или не. Ага. Но ти каза, че си разбрала, че можеш да се доверяваш на интуицията си. Все пак ти винаги си имала тази силна интуиция. Това те окуражи, но предполагам, че ти винаги си следвала интуицията. Права ли си? Ами, може би съм я следвала, но със съмнение. Не съм се доверявала чак толкова. Може би като съм имала идеи за нещо, съм изчаквала повече, чудила съм се, питала съм се дали е правилното, дали не е. А сега просто имам тая увереност в себе си да знам, че това е правилното за мен. Това, което ми идват както инсайт отвътре. Това е моето. Да, и далачният авторитет е всъщност много интересен, защото да, ти действаш интуитивно и може да си много бърз, но и не знаеш защо интуицията ти казва едно или друго и това може да е смущаващо, особено в началото. 10 години по-късно казваш, че вече и се доверяваш напълно, така ли? Експериментирала си и виждаш, че да, това е...
Да, достатъчно съм експериментирала и виждам, че е вярно. Най-важният експеримент в живота ми беше, когато видях моя настоящ съпруг, когато го видях и нещо много силно ме притегли към него и веднага отидох, избрах го на едно събитие, го избрах да бъде мой партньор и след това стана мой партньор в живота и дори миналата година се оженихме. Така че... Младоженец, предстои ви памучната сватба след една година. Да. Но избра си го твоя партньор. Това звучи много смело за една жена, но ти вече си знаела, че това е окей за тебе да отидеш и да си го... Кажеш, избра го за моя партньор и край от тогава не си го пускал. Да. Просто имах вътрешна увереност, вътрешна сигурност и откакто знам, че това е правилното за мен, съм много по-сигурна и много по с повече увереност действам напред, защото съм спокойна и не се чудя сега дали няма да сгреша, дали това е правилното, просто вече знам, че това е правилното. Ти каза, че ето сега спомена думите дали да не сгреша, но като профил 3-5 ние знаем проба грешка, че всъщност така има негативна конотация тази дума грешка и като че ли на младите, на малките деца не им се позволява да грешат. Или грешката се смята за нещо лошо, нещо, което в никакъв случай не трябва да се случва, но всъщност именно профил 3-5, например, ни разкрива и хората, които имат тройки въобще в картата си, че това е начинът да се правят открития чрез пробата точно, и грешката. Точно. И всъщност един от съветите, когато децата са малки и ние знаем, че те минават през този процес на проба и грешка, за да стигнат до своите открития в живота си, е добре да се погрижим просто да са в безопасност, т.е. да си сложат всички предпазни мерки там, ако ще карат колело или кънки, да си сложат на коленки, каски, на лакътници, за да се предпазят, но да отидат и да си чупят главата, дето се вика. Какво беше твоето преживяване в детството? Ти по този начин ли се случваха при теб нещата или как помниш? Честно казано, нямам много спомени от детството и какво е било тогава. Винаги съм си била така по-смела и повече да се хвърлям в нещата. Може би са ме спирали родителите ми. Не знам, наистина не си спомням. Но в момента постоянно пробвам различни неща. Когато ми дойде отвътре обаче, когато усетя така желание, енергия, усещам просто, че имам енергия и това ми се прави, пробвам и виждам някои неща, ги пробвам за кратко и виждам, че не са моите. Други пък са моите. Толкова хубаво да видиш манифестор, който не е счупен и не си спомня да е бил обвързван от родителите си с вериги, които да държат тази енергия по някакъв начин под контрол, защото оттам идва и стратегията на манифестора да информира именно за да пресече контрола, да каже какво ще прави, за да се успокоят останалите и да го оставят на мира. Ти забелязвала ли си такова нещо, да се опитва да те контролират в училище, примерно, ако кажеш, че в детството не си спомняш, може би в тинейджерството? Разбира се, в училището всички се опитват да ни контролират. Не си спомням конкретни случаи, но това да информирам също във времето го научих и видях, че е полезна практика, за да си спестя конфликти или някой, да изненадам някой неприятно или приятно, да бъда по-спокоен. За моето спокойствие се научих да информирам другите хора около мен за действията, които предприемам и вече животът ми е доста по-спокоен и по-лек. Всъщност, повечето хора, като разберат, че не са манифестори, всъщност завиждат на манифесторите. Има ли какво да се завижда? Или
Ти се харесваш, предполагам, такава каквато си. Честно казвам, аз се харесвам, да. На мен ми харесва не само това, че съм манифестор, но и че емоционалният ми център е отворен. Може би харесвам и защото така съм свикнала, защото не съм много емоционална, не изпитвам някакви много дълбоки емоции, които така да ме разтърсват, че да не знам къде се намирам в продължение на дни. При мен никога не е имало такива ситуации. И това ме кара да се чувствам добре, защото си мисля, че не бих могла да издържа такива силни емоционални вълни. Така че това е което ми харесва. Иначе това да съм манифестор също ми харесва, защото съм свикнала да бъда такава и съм свикнала с това. И това, че мога да инициирам, като реша нещо и да го направя, че имам енергия. Когато ми дойде идея за нещо, аз имам енергията веднага да го направя. При мен няма време между това, между идеята и действието. При мен всичко се случва веднага, едно след друго. Аз не разбирам много от самата карта, но знам, че имам някакъв канал или център, който това показва, че няма време между идеята и действието. Всичко е свързано. Канала 5720, който всъщност и 2644, които свързват всъщност мотора, егото с гърлото, което те прави манифестор. Ти имаш дефинирано его, което са само 30% от хората. За тези хора е лесно да дават обещания и да ги изпълняват. Но затова пък за 70% от хората е доста трудно да си спазват обещанията. А на тебе направи ли ти е това впечатление в живота ти? Заяждат ли се с тебе другите? Опитват да се надпреварват с тебе хората, принципно. Аз съм забелязала, че като кажа нещо и винаги държа на него. И в най-ежедневните ситуации, примерно с мъжа ми, така се смеем, защото аз ако кажа, че на другия ден сутринта ще ходим да бягаме в парка и както и да се чувствам на сутринта, аз ще отида да бягам в парка, докато той, ако нещо не се чувства добре, няма да отиде и аз се смея, че е гъвкав, защото лесно си променя решенията, докато аз като кажа нещо и винаги си държа на думата и винаги го изпълнявам. Даже в момента съм на житен режим 8-ми ден, въпреки че вече ми омръзна да го ям това жито, но като съм казала, че ще го направя до 10-я ден, ще го направя, независимо от това как се чувствам и какво се случва. Не съвсем да, ако се чувствам зле, няма, разбира се, но ако нищо друго не ми пречи, си държа на думата винаги като дам обещание. И хора, които не си спазват оговорки, примерно като имаме оговорка за излизане с приятелки, имам приятелка, която много често си променя в последния момент решението. Мен това ме дразни, защото се чуя как така, като си казал нещо, ще го направиш, не можеш да си променяш решението. Да. Но вече знам, че това съм аз, а пък другите хора са различни и те реагират по друг начин и са построени по друг начин. Да, хората с дефинирано его, общо взето, ако не си спазват собственото обещание, тяхното собствено самоуважение намалява някакси. Те обичат, това е здравословно за тях, да си доказват разни неща, че ги могат, особено ако са много трудни. Да. И това е хубаво за тях. И още по-хубаво, ако това его не натиска другите да дават обещания на всяка цена. На мене, честно казвам, ми беше трудно. Аз се научих трудно да си оставям вратичка. Да, ще го направя, ще се опитам, ще направя най-доброто в себе си, но да знам, нали, че не. Защото много държах на обещанията преди и много се насилвах да си спазвам тези обещания. Но забелязвам, да, че хората с дефинирано его така умеят да натискат другите и после да се сърдят. Има го този момент, да, има го. Моите приятели ми казват, че ги манипулирам през чувството за вина, точно когато нещо не са се спазали някаква оговорка, така им говоря, че да се чувстват виновни. Това с вината по-скоро аз съм забелязала понеже аз също като тебе съм с отворен емоционален център, че по-скоро го ползват емоционалните хора, да насаждат вина чрез емоции на
другите. И то защото самите те не осъзнават механиката на емоционалния център, че всъщност тяхното настроение не зависи от другите, а е вътрешна алхимия, която се случва в тялото и те не могат да я контролират. Другите могат да бъдат само искра и да запалят някакво неприятно усещане, но то вече си е бълбукало вътре. Много ми хареса, че каза, че обичаш своята емпатичност реално, защото хората с отворен емоционален център са емпатични към другите, но да осъзнават, че са така по... Думата може би не е точно студени, но по-спокойни, по-обрани. И аз това много си го харесвам в себе си. Не, че не обичам да влезна и в емоционалната вълна на другия. Но това е супер, че си го харесваш тая хладна част от тебе. Всъщност всички емоционални също много я харесват обикновено в неемоционалните тази хладнина. Но тя пък ни прави емпатични. Да, да. А пък и аз също по някой път мога да изпитам много дълбоки емоции, но много бързо излизам от тях. Имам приятелки, които могат няколко дни да са много зле и да ги тресе някаква емоция, докато при мен преминава много бързо, не се застояват. Би ли ни казала малко повече за самото иницииране, нали, влизането в нови територии? Ти каза, че без страх се хвърляш в нови неща, а усещаш ли, че наистина пробиваш в неизследвани области и как завличаш другите хора, защото манифесторите не са тук да свършат цялата работа сами? Ами аз последната една година го забелязах това при мен, как опитвам нови неща, когато повече сме си вкъщи, и повече сама правя различни нови неща, опитвам. Иначе винаги, когато споделям нещо ново, което съм преживяла или направила или изследвала, го споделям с мои приятелки и го споделям с много голямо вдъхновение, особено ако е нещо, което на мен много ми е харесало и ме е запалило. Го споделям с много голямо вдъхновение на моите приятелки и те веднага също искат да пробват и да опитат, така че по някакъв начин може би ги завличам, когато пробвам и нещо, което ми е харесало, им го препоръчвам. А имаш ли разбиране за това да не вършиш вече всичко сама? Ами, имам, въпреки че обичам да си върша сама цялата работа, но уча се. По този въпрос все още се уча да делегирам и да се доверявам, тъй като при мен с доверието е по-трудно. Да се доверявам на другите да вършат. Манифесторите си мислят, че това е иницииране или че ако питат другите, много ги е страх да ги питат, за да не останат те, които да свършат работата. Нали? Да си представим, да кажем, че манифестора иска да си направи сандвич. Той става, отива и докато другите разберат какво е направил, се връща с готовия сандвич и другите, нали, а нас, що не ни пита. А манифестора не пита, защото се страхува, че ця, ако попита другите, ама искате ли вие сандвичи, си всички ще кажат да, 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 искам и аз, и аз, и аз, и че той ще остане да свърши цялата работа. Но всъщност е много по-лесно да попита, добре, искате сандвич, а иска ли някой дойде да ми помогне? И обикновено увлича хора, които да дойдат да му помогнат. Така че това имах предвид, нали, с това да стартираш неща, но и да не се натоварваш, тъй като ти нямаш дефиниран емоционален център, искам да кажа сакрален център, т.е. достъп постоянен до жизнена сила и това да вършиш нещата. Но това, че искаш и сама да прекарваш време, това също е много типично за манифесторите. Имаш нужда от твоето си време да се отървеш от чуждата енергия, да си починеш или как го усещаш ти твоето? Това си го усещам, да, от време на време, че имам нужда просто да съм си сама, да си правя нещо сама, да слушам музика дори само, да си чета или да си гледам нещо, но да бъда сама в стаята. Усещам го това като истинска нужда. Особено сега, когато вече от 3 години сме с моя съпруг заедно и не живея сама, го усещам, че от време на време просто му казвам, че имам нужда малко да съм си сама с себе си. Отивам в другата стая. Така.
Всъщност, манифесторите имат затворена и отблъскваща аура, и грешно някои хора си мислят, нали, че те не могат да допуснат близо до себе си хора. Аз те познавам и ти си изключително приятелски настроен човек, който има много хора покрай себе си, които те търсят в тези взаимоотношения. Може би разликата е там, че не е много лесно да усетиш какво се случва вътре в манифестора, ако той някакси не те... Ами аз първоначално, когато се запознавам с някой, съм доста студена, доста обрана и така дистанцирана. И винаги първото впечатление на хората, които се запознават с мен, е, че съм... даже са ми казвали, че съм много надменна, такава дръпната. Дори мъжа ми, той като ми се обадил по телефона за нещо преди да се запознаем още, да пита, и аз съм говорила доста студено. Така че първоначално впечатление на хората за мен е такова, но след това вече като се сближа особено с някой и го допусна по-близо до себе си, тогава вече се отварям за него и показвам каква всъщност съм. То това може да не идва и от манифесторската аура, може да е от това, че си не е емоционална просто и другите очакват някакво емоционално посрещане във всеки един може. Момент, нали, което да го няма. Да. Но ти чувстваш ли се по някой път самотна или не, по-скоро? Ами не. Последните години особено, както съм имам партньор, не. Преди съм се чувствала, разбира се, но сега не. Да. Ти каза, че умееш да вдъхновяваш хората и това не е чудно, защото носиш един канал горе в главата. Това е главата, както знаем, е място на вдъхновение. Искам да те попитам, ти по някой път чуваш ли твоите собствени мисли, изречени на глас от други хора? Тъй като имаш дефиниран център на главата. А пък 70% от хората имат отворена глава и обикновено долавят вдъхновенията и мислите на другите 30%. Забелязала ли си такова нещо? Аз съм забелязала моите мисли, мъжа ми да ги казва доста често, но аз да чувам... какъв точно е въпросът? Дали аз чувам... Точно това. Не, точно това, че ти си помисляш нещо и го чуваш в същия момент изречено от другите хора. Да, случва се. Особено вкъщи, защото сме постоянно заедно с мъжа ми. От него най-често го чувам. С други хора не съм била така по-дълго време близка. В близки отношения, така да сме заедно на едно място по-дълго време. И не съм го чувала, но от него съм го чувала често. Ага. Знаеш ли, че дори само ако се разминеш с някой на улицата и ти си мислиш за почивка в Париж... Другия може в този момент да си помисли, Париж, дали да отива в Париж, без да има нищо общо с него, без да се познавате, без нищо. Аз мислих, че е нужно да взаимодействате по-дълго време, да сте близо един до друг, да имате по-силна връзка помежду си, за да може да се усещат мислите. Не. Това е енергия и ние имаме около себе си енергийно поле аура, което е около 3 метра в диаметър и минава през абсолютно всичко, през стени, през абсолютно всичко. И когато в аурата ти влезе друго човешко същество или животно, или дори растение, всичките те имат аури и тези аури си взаимодействат. Тоест има енергийно взаимодействие между абсолютно всички обекти. Включително и неодушевените предмети също носят тяхно енергийно поле. И също си взаимодействаме. Така че, понеже аз също съм с дефинирана глава и това за мен беше много шокиращо, аз се чудех защо така нямам всички хора някакси изказват моите мисли. Викам, много такъв конвенционален човек съм, щом другите имат същите мисли като моите, докато не осъзнах, че всъщност едното предшества другото и беше много забавно. Да, ние явно си приличаме доста с теб сега, като слушам картите. Да, но една основна разлика и тя именно в аурата, тъй като аз съм генератор и при мен аурата е отворена и привличаща, а ти си манифестор, в съвсем различна е механиката ни. Аз мислех, че си манифесторите. Не съм манифестор. Така,
Добре, аз общо взето така, това бяха основните въпроси, които исках да ти задам. Има ли нещо, което би посъветвала нашите зрители или нещо, до което някое откритие, което си направила, нещо, някакви последни думи, с които искаш да завършиш? Ами, аз може би го казах някъде в процес на разговора ни, но това, че след като разбрах какъв е моя дизайн, живота ми стана по-лесен от гледна точка на това, че започнах да приемам повече себе си, точно такава каквато съм, и да разбирам повече себе си, и по-лесно да взимам решения, всичко по-лесно да се случва навсякъде около мен. И се чувствам по-добре и по-спокойна, като знам, че това съм аз и като знам кое е правилното за мен. По-лесно намирам правилния път за мен в живота. Коя е Теди в едно изречение или две? О! Ами, много интересно, защото последната една година е много, съм много по-различна. Тя беше много различна за мен, тъй като от една година дори не живея в София. Мъжих се, работата ми преди беше свързана с много-много хора, постоянно групи от хора. Последната година почти нямам връзка с никакви хора. Почти съм се изолирала, но всъщност на мен ми харесва. Коя е Теди? Ами аз бих казала, че съм позитивен, усмихнат човек, който винаги вижда хубавото насякъде и магичното дори насякъде около мен. Радвам се на живота всеки ден и на всичко, което ни носи, на най-дребните неща, и обичам да се наслаждавам на всичко, на храната, всичко да ми е вкусно, да ми е приятно и да се чувствам добре. И свободна. Да, да, аз се чувствам свободна, всъщност аз толкова години търсих партньор, с който да се чувствам свободна, да мога да бъда точно такава, каквато съм, без да е нужно нищо да променям или да крия от себе си. И намерих точно такъв и съм много щастлива за това, защото наистина се чувствам много свободна в нашата връзка, да бъда и такава, каквато съм, и да правя каквото сърцето ми иска. Ей, чудесно завършване на нашата среща. Пожелавам ти от сърце да продължи вашата взаимна свобода и подкрепа един към друг, и да сте дълги години живи, здрави и много щастливи. Благодаря. Само да кажа още нещо за финал, че всъщност срещнах на 39 години моя съпруг, а след много дълго чакане и търсене, защото търсех принца наистина, и той се появи, така че никога не е късно. Така че, дами и господа, вашите принцове и принцеси, може би ви очаквате да се срещнете. Да. Стига да вярвате, че ще ги срещнете и да имате търпението, че ще се появат, и да не се примирявате с нещо по-малко от това, което заслужавате наистина. Точно така. Да си бъдете автентични, а пък другите ще ви харесат точно такива, каквито сте си. Да, точно така. Чудесен финал. Благодаря ти за това интервю. Благодаря много. Много ми беше приятно. И на мен. Чао, до нови срещи. Чао, до скоро.